Закачал ти коса ли? Той готин много. Познат ми е по физиономия, но не мога да се сетя откъде. От Настели салона? Той каза, че е бил там, ама аз много рядко съм била в салона на Стели. Обикновено тя е идвала вкъщи. Не знам. Да не ти го е пращала? Не. А по клипове той ли те прави пак или? Не. Не. Той не е фризьор, той само закача коси така. И фризьор е. Аз ходя пред него. За клипове ме правят Ивайло и Цецо. Кой е Ивайло? Колев. Ивайло Колев. Той е фризьор, така? Да, е много добър. Кръсто ми закача косата, прави ми сушуари. И той при него хода. Той скъпо ли взима за клипове? Не съм го питала. За клипове? Не съм го ползвала никога. Ти казваш, че за клипове го ползваш или не? За клипове ползвам Иво Колев. Ивайло Колев, да? 350. 350. Но доколкото знам, това е цена за мен, а иначе май взимат по 500. Много, бе. Ама аз ги ползвам за всеки клип. В смисъл, аз съм си говорила с тях такава цена. Иначе, мисля, че хонорари ме 500. Ама това е страшно много принцип. Другите взимат по-малко.